От няколко дни военните заводи, обединени в холдинга ТЕРЕМ, имат нов ръководител. Това е оръжейния експерт Калин Димитров. Това назначение предизвика острата реакция на опозицията в парламента. Лидера на Възраждане Костадин Костадинов дори поиска оставката на военния министър Тодор Тагарев. На фокус е новия изпълнителен директор на държавните военни заводи ТЕРЕМ Калин Димитров. Здравейте! Здравейте! В началото, първо, кой сте вие? Интересна информация излезе за вас. Старши лейтенант от резерва, работил през 2014 година в структурите на Украйна към Националната гвардия. Какво правехте тази там? Тази информация, работил, не е точното, коректната дума. Аз съм помагал като консултант на Министерство на вътрешните работи на Украйна, извънщатен консултант, без заплащане съм работил в структурите на Националната гвардия на Украйна. Защо? Защото считах, че е правилно. Като доброволец имате предвид? Като доброволец. Това е напълно доброволна дейност, напълно безвъзмезна. Веднъж и завинаги искам да кажа, никога не съм бил служител на друга държава. А защо отидохте като доброволец да помагате? Какво ви накара да го направите тогава? Защото считах, че това е правилно, че още тогава, значи за голяма част от българското население, войната започна на 24 февруари. За мен войната е започнала с 14-та година с действията на Руската федерация в Крим. Каква беше точно, каква работа вършихте с батальоните Днепър и Донбас? Значи аз съм провеждал както обучение, така и съм консултирал непряко министъра на вътрешните работи, господин Арсен Аваков, по темите за въоръжение, техника, структури и така нататък. Тоест, вие консултирахте какво? Какво? Можете ли да го обясните? Да, каква трябва да е структурата, какви са съвременните тенденции, каква трябва да е структурата на пехотното отделение, на взвода, там на ротата, какво трябва да е материално-техническото им обезпечаване. Казахте ми, че сте историк. Откъде имате тази експертиза? 20 и... скоро ще стана 30 години съм в този, работа в тази сфера. Си играете с оръжия? Си игра с оръжия, да. Всъщност, по-скоро, по-малко си играя с оръжие, колкото съм се занимавал с техната продажба, доставки, включително за българската армия, за Министерство на вътрешните работи. От този период ли, 2014-та, познавате настоящия министър на отбраната? Всъщност, малко по-късен период, след като 15-16 година вече започнах да се виждам с други хора, които бяха не безразлични по темата Украйна, тогава запознах. Понеже, извиняйте, но ми е любопитно, кое ви направи толкова ценен за Украйна в този момент? Вие сте един външен експерт. Хората с познание out of the box, както се казва, извън украинската парадигма на нещата, бяха много малко. Ние бяхме единици. Как стигнаха до вас? През мои познати в Украина, с които още като 14-та година започнах да си предлагам, да предлагаш да помогна по някакъв начин. Запознах се тогава с някои човека в Украина, през които в един момент стигнахме до министъра на вътрешните работи. Имам човек? Почти така е. Аз тези хора още ги имам. Голямата част от тях поддържам контакт с тях. Ги познавате? Да. Кажете ми, последно сте работили в неправителствена организация, която е свързана с набавянето на бронежилетки и дронове за Украйна, нали така? Да. Колко такива сте набавили за Украйна? Вижте, те са много проекти. Аз съм нещо, което остане малко извън българската медийна среда. Бяха нашумелени детски комплекти за евакуация, детски бронежилетки. Аз съм човека, който създаде проекта, създаде самите бронежилетки, осигури финансиране, съответно, което ни сме оставили към 300 комплекта, около 300 комплекта, такива детски комплекти за евакуация. Отделно занимавали сме се с бронежилетки за екипите на спешната помощ в тези райони, които често попадат под обстрел, тъй като спешната помощ не мога да чака да свърши обстрела. А иначе над 100 000 жилетки сме доставили на силовите структури в Украйна безвъзмезно. Изненада ли ви острата реакция срещу вас от страна на опозиционни партии в парламента? Не. И дори искането за оставка на министъра на отбраната? Дайте се разбереме. Първо, аз бях готов с това нещо. Знаете, че това ще последва. Предполага го, 99%. Второ, не, опозицията, това е работата да иска оставката на министъра. Аз не виждам някакъв конкретен повод, нещо, което да е толкова ще пак скандално, че да предполага
ще някакъв разговор по темата. Толкова или изобщо скандално имате предвид? Изобщо няма нищо скандално. В крайна сметка съм поканен като специалист в определена област с идеята да се опитаме да развижим малко Терем Холдинг. И финално, с Тагарев, на времето срещали ли сте се и консултирали ли сте се по темата Украина, на времето в Украина? Вие казахте 2016 сте го. Не, там не сте. С господин Тагарев сме се запознали изключително по линия на подкрепата за Украина, но не в самата Украина. Той ли ви предложи лично да поемете тази задача? Не беше лично, но предложението беше от него. От него дойде предложение. Да. И тук искам дебело да подчертая, че аз не съм назначен, а съм избран от съвета на директорите. Това прави разлика? Разликата е много голяма. Значи от този съвет на директорите, новите две лица в съвета на директорите сме двама човека. Останалите пет човека са от стария съвет на директорите, т.е. аз съм избран с болшинство на тези гласове. Те знаеха ли, че министъра ви е предложил? Не мога да отговоря. Защото това прави съвета на директорите по-отзивчив. По всяка вероятност тази информация не ми е достъпна. Добре, оставяме до тук така. Да. Кажете ми, моля ви, министъра обясни, че се е наложила промяна в ръководството на ТЕРЕМ, защото не е доволен от работата на военните заводи. Да. Вие ориентирахте ли се какво е състоянието им? Аз имам информация приблизително за състоянието на какво заводите. Какво е? Преди. Не е розово, кажем така. По-конкретно можете ли да... Мога да бъда много конкретен. За 2022 година от 5 дружества, 5 завода, 4 са на загуба, само едно е на печалба. При положение, че имаме война в Украина? Да, при положение, че имаме война в Украина. За тази година, може би... 2 ще са на печалба, 3 ще са на загуба. Това, според вас, как се обяснява? Каква е причината? Това лошо управление ли е? Това политическата криза и съответно ситуацията с различните настроения в българското общество ли е причината по отношение на това как трябва да се действа с Украина? Вижте... Това е също нещо, което смущава министъра. Не е нормално в цяла Източна Европа да прегрява военната индустрия от поръчки. Заводите ТЕРЕМ да казват, че нямат работа. Тоест причината според вас каква е? Ще видим, ще разбера. Още не съм стъпил официално в длъжност. Не е минала процедурата на предаване. Тоест не съм се запознал с... Официална проверка ще прави ли ревизия? Разбира се. Да. Колко време отнема една такава проверка? Значи тя проверката, да влезете... колкото и време да отнема, аз ще започна да запознавам включително на место с това, което се случва. Конкретно имам притеснение за едното предприятие. Те също, извинете, са 4, не са 5. Се обърках, защото 2 са обединени вече под обща шапка са. Тези предприятия, които най-много ме притесняват, те с какво се занимават? И това е конкретно ТЕРЕМ Хамкрун търговище, който занимава. Това е танкоремонтните мощности на Република България. Там са големите загуби? Там и са... Загубите са, не са малки и там не са, нямат натовареност. А там извършва ли се ремонт на украинска военна техника? До момента не ми е известно за такъв ремонт. Другия завод... за който сте притеснен? Не, това е завода, който в момента съм, всъщност съм най-притеснен. А в другите такъв тип ремонт прави ли се в момента на украинска военна техника? Не, доколкото ми е известно, официално поне на ниво холдинг, ние нямаме договори за ремонт на украинска техника. Кажете ми, миналата година по това време военния министър Димитър Стоянов говори за сключен договор между държавните военни заводи ТЕРЕМ и Украина за ремонт на бронетанкова техника. До момента в български заводи не е ремонтирана една единица бронетанкова техника с краен получател Украина по договор между украинската страна, независимо дали говорим на държавно ниво или да говорим като някои от търговските дружества на Бронпром с ТЕРЕМ Холдинг. Защо? Това заради спънки, заради ситуацията в България, заради какво е? Това е много добър въпрос, на който също нямам все още отговор, който да дам като вече официално лице на холдинга. Според вас има ли опит за саботиране на военната промишленост на България?
държавното военно. Не бих казал, че има опит за саботиране на на военната промишленост като цяло в България, тъй като виждате, че българската оръжейна промишленост като цяло в момента процъфтява. Така. Частните, включително частните ремонтни организации, които има в България, които под една или друга форма ни е ясно, че не изпълняват ремонтни дейности за Германия, нали? Те имат достатъчно работа и не могат да се оплачат от липсата на работа и от липсата на интерес. Тогава това, което казвате, че е проблем, това, че не просперират военните заводи, е политически проблем или проблем на лошо управление? Това, значи, за да кажа, че е проблем на лошо управление, трябва да обвина предишни изпълнителни директори, борда на ТЕРЕМ в некомпетентност и че са си върши работата, а това няма да го направя. Защото го познавате и знаете защото как работи, първо или трябва да си изясна ситуацията. Добро възпитание. Най-малкото, което е, първо трябва да си изясна ситуация за себе си. Дали проблемите са от субективен характер, дали проблемите са от обективен характер. Може би ние през годините, защото няма да кажа да открия голяма тайна държавна, че ТЕРЕМ е на загуба от 2013 година. И възможностите на ТЕРЕМ спадат през годините, независимо от опитите да бъде подкрепен по един или друг начин от държавата, от Министерство на отбраната конкретно, ние сме загубили някакви възможности. Какви са загубите? Можете ли да ги конкретизирате на годишна база? Ами, сега трябва да извада годишния финансов отчет за миналата година, да четем. Не съм се концентрирал точно върху финансовата загуба, защото искам тук да отворя една голяма скоба. Освен, че като търговско предприятие с едноличен собственик и принципал Министерство на отбраната, ние имаме още две важни отговорности. Първата важна отговорност, това е отговорността пред националната сигурност, тъй като ние сме основата на военно-ремонтните заводи на Република България и ние имаме отговорност за поддръжката на техниката на българската армия. Включително и в случай на война. И това не се е случвало? Това се случва, но ние трябва да ревизираме своите възможности и да сме наясно, че обективните ситуация в Европа се измени значително, драстично се измени. Тоест трябва да бъдем по-добре въоръжени. Трябва да бъдем по-добре подготвени, по-добре въоръжени, това включва и нас. Да бъдем имаме по-голяма готовност за ремонти, за модернизация и така нататък. Следващата тема, която също е много важна за нас, това са нашите работници и служители, които трябва да знаят, че ще си получават заплатите на време, че ще получават достойно заплащане за своя труд и ако можем да увеличиме техния брой. Направих тази игра с вас, но и да я направя за зрителите. Разпознавате ли на стената какви са тези снаряди? Да, това е М109-155 с ускорочно фугасен изстрел. Мисля, че това е М114. Това е компютърна анимация, така че може да не е 100%. Тоест, къде се използва такъв тип снаряди? В натовската, повечето натовски системи от калибър 155 мм. Ние разполагаме ли с това? С такава система все още не. Тя е в плановете за превъоръжаване. Ще започнем ли да ги произвеждаме? И в момента в България се произвеждат определени... В частни фирми? Да. Частни фирми се произвеждат 155 мм снаряди. Сега тук въпрос е, ако вашия въпрос е кога ще имаме пълен затворен цикъл, т.е. Много добре го зададохте, кажете да. Какъв е отговора. Пълен затворен цикъл може би ще имаме, ако всичко върви по план, може би след около година, година и половина. Един чувствителен за българското общество въпрос. Какво мислите за БТР-ите, които подарихме на Украина? Наистина ли не са необходими на нашата държава? Сега тук около бедствието пак тая тема беше подгрята. Вижте, това да се използва военна техника, защото нямаме достатъчно спасителна техника, друга, това не е проблем на Министерство нито на вътрешните на отбраната и не е проблем на тия БТР. Тези БТР, седейки с десетки години в резерва, те генерират само разход. И трябва да бъдат утилизирани в някакъв момент. От чисто военна гледна точка, това са безкрайно устарели системи. Безкрайно устарели. Значи, говорим БТР 60ПБ. Кажете ми на финала на нашия разговор като оръжейен експерт, какво мислите за инвестицията, която е на път да направи държавата ни за купуването на американски БТР и Страйкър? Това беше бързият и адекватен начин
да се приключи с тази сага, която продължава вече не знам колко години. Аз поне за тази сага знам от 2011 година се започна с тази поръчка. Тъй като това е поръчка за 2,7 милиарда лева, така. Това на фона на изтребителите, които сме поръчали, но още не са тук, това ще подобри ли достатъчно и категорично капацитета на нашата армия? Определено за сухопътните войски това ще глътка свеж въздух. И със сигурност, категорично. Няма две мнения. А имаме ли капацитета да поддържаме такава техника тук? Ами, водят се преговори, така нещо, икономическо сътрудничество и заводите Терем ще се опитат в максимален обем да поемат тази работа. Много ми беше интересен този разговор. Благодаря ви за гостуването. За нищо и на мен също ми беше приятно.